Започва темата на Нова с Даниела Пехливанова. Този месец се навършиха 4 десетилетия, откакто светът за първи път чу за ХИВ. 40 години, през които медицината не успя да създаде ваксина. Инфектираните вече имат терапия, която приспива вируса, а присъдата отдавна не е смъртна. Стигмата обаче продължава. Болните крият понякога дори и от собственото си семейство. Как се раждат здрави бебета от заразени с ХИВ родители? Кои са малцината, които признават пред света за болестта си? Защо едно момче предпочита да не каже дори на партньора в живота си? И коя е българката, която вкарва първата жива проба на ХИВ у нас, след което става обект на преследване и от българските служби? Отговорите сега. Едно време си мислех как ще вървя по граф Игнатиев и хората ще ме сочат с пръст. В момента сме в две пандемии едновременно – ХИВ СПИН и COVID-19. Първото нещо, което помислих се, беше мечтите ми. Всичко започва преди точно 40 години. Светът разбира, че има нова болест, причинена от безмилостен вирус, който атакува имунната система и не дава шанс да се живее с него. Диагнозата е равносилна на присъда – 100% смъртоносна. Вирусът не може да бъде спрян. ХИВ излиза от пределите на САЩ, където първоначално е открит. Случаи започва да се появяват навсякъде, а научният свят е на кръстопът, защото за болестта не се говори открито. Беше страшно и трудно, защото имаше дори течение, че бестига с тия болести на хомосексуалистите. Къде има ли у нас хомосексуализъм? Това е било 85-та година. И си спомням, че веднъж на връщане от факултета към автобуса една колежка каза за пръв, нали, че има такъв вирус, убиец, който, от който няма спасение. Най-смела в научните среди у нас се оказва професор Радка Аргирова. Преди близо 40 години, все още в началото на кариерата си, тя решава, че за СПИН не може само да се говори. Затова с риск да бъде арестувана, тайно вкарва в България първата жива проба на вируса на ХИВ. Бях на една международна конференция в Хамбург, на която беше съоткривателя на вируса, американеца Роберт Гало, който ние се познаваме като вирусолози. Него, той е вирусолог и той ме попита какво става в България и тогава му казах, че не можем да имаме диагностика, след като нямаме самия вирус, за да търсим срещу него антитела. И той вика, а боже, щом това ви е проблема, веднага ще ви дам вируса. И беше ми даден в един пластмасов съд със съответната среда и аз го сложих в дамската си чанта и го донесох. Това беше. След което станах обект на много големи проучвания, много сериозни, които завършиха чак 2 години след това, като бяха инициирани от Държавна сигурност, от ЦК на БКП и редица доброжелателни и недоброжелателни организации, но всичко премина добре и в резултат се така бях натоварена с задачата да организирам първата лаборатория в страната.
политическият елит е принуден да прогледне. Мълчанието се нарушава, защото всички разбират, че болестта трябва да бъде спряна. Започва денонощна работа в десетки лаборатории по света, а болни започват да се появяват в различни прослойки на обществото. И сред мъже, и сред жени. Това, което вирусолозите разбират, обаче прави тревогите още по-големи. Класическите инактивирани ваксини в случая така не работят. Този вирус поразява самите клетки на имунната система. Освен това, той се крие, както вече казах, в генома на клетките, което също е едно уникално и съвършено скривалище. И най-големите умове не могат да излъжат изцяло вируса. Ваксина, която да го унищожи и 40 години по-късно, не е открита. Затова веднъж влязъл в организма, вирусът на ХИВ остава там до живот. Учените обаче печелят най-важната битка. След две десетилетия в изследвания измислят комбинирана терапия, която не убива вируса, но изцяло успява да го приспи. Така той остава в тялото, но не заразява и не убива този, който го пренася. Нашите пациенти 98% са на терапия, като останалите, които не са на терапия, не са на терапия по тяхно желание. Благодарение на революционното лечение ХИВ отдавна престава да е смъртна присъда. Носителите на вируса живеят нормално, работят пълноценно и имат живи и напълно здрави деца. На практика този човек е незаразен и той не може да инфектира партньорите си. И с тези постижения обаче стигмата на СПИН продължава да преследва и до днес. А отношението на обществото не се е променило много от 40 години насам. Въпреки трудностите, които следват и соченето с пръст, част от заразените избират пътя на истината. Доброволно излизат от анонимност, но могат без последствия да си го позволят само единици сред тях. 14 години станаха вече откакто открих, че съм ХИВ позитивен и в началото, разбира се, като всеки един човек, се изплаших, но вече бях информиран достатъчно добре, за да знам, че това не е смъртна присъда. И Водимчев е превърнал заболяването си в лична мисия и кауза. Разказва на всички, които искат да го чуят, че не е опасен за околните, въпреки че живее с вируса на ХИВ. И призовава и други да се разкрият. Аз не съм все още чул за която и да е публична личност, която да говори за ХИВ в първо лице, единствено число. За съжаление, аз надявах пред няколко години, когато излязох с тази информация и разкрих статуса си, се надявах да вдъхна смелост и на други хора да споделят своят личен опит с вируса на ХИВ. Това не се случи. Познавам десетки, да не казвам стотици хора в България, които живеят с ХИВ. Много от тях са публични личности. За публичните личности у нас носители на ХИВ обаче все още не се говори открито. Фигурират единствено като анонимни номера в регистрите. За състоянието им знаят само лекарите, които ги лекуват, а малкото като Иво, които живеят открито, си плащат за смелостта. Единственото ми притеснение бяха моите родители, които в началото не знаеха, но по-късно и те разбраха. И в момента, в който ги информирах, че благодарение на терапията нямам никакви проблеми със здравето и не се очертава благодарение на ХИВ да си отида от този свят скоро. Така тя, мисля, спряха да се притесняват. И Водимчев обаче отдавна е започнал да разсъждава философски по темата ХИВ. Дори споделя, че именно заразата и нуждата да пази тялото си силно и здраво го пази от това да не продължи да живее толкова много на ръба. В момента, в който човек реши да си играе с огъня и да проявява някаква прекалена свободолюбивост и прекалено така да си позволява смели и безразсъдни неща, дали ще по отношение на злоупотреба с наркотици, алкохол, секс или някакви рискови спортове, рано или късно ще плати тази цена. Дали ще платя цената с ХИВ или ще платя с нещо друго, цената ще бъде платена. А хората, които обичат да прекрачват граници, нищо не може да ги спре. Усещал ли си притеснения в твоите партньори?
от това нещо? Да, много пъти се е случвало да ми задават много често въпроса. Ама наистина ли няма опасност за мен? Ама наистина ли? Аз трябва да повтарям, да, няма. Всеки трябва да е сигурен, че около него има поне няколко човека, които ще откликнат с много любов, разбиране и ще ги подкрепят. Много пъти тези хора са дори в семейството, което най-малко подозираме. Но човек, който ме подкрепи първи от моето семейство, беше моята сестра, която е много консервативна по принцип. Аз бях сигурен, че тя ще е последният човек, който ще ме разбере. Шокът обаче не е само за семейството. Чуването на диагнозата е момент, който остава за цял живот. А хората, които правят тестовете, често се превръщат и в приятели, и в психотерапевти, и в единствена опора. Това не е най-добрата новина, която можеш да чуеш. Имали сме различни реакции, включително хора са отваряли прозореца, опитвали са се да скочат на мобета от прозореца, критични, кризисни ситуации. Същият страх понякога кара болните да крият и от лекарите, които ги лекуват, признава гинекологът доктор Вецев. Наричат го лекарят на ХИВ позитивните жени. Той обаче не се страхува от епитета, а напротив. Доволен е, че помага на жени, които много други отритват. Това не са по-различни хора, това не са по-различни майки. Проследяването на бременността не изисква никакви допълнителни грижи за тази жена. Освен това, тя да спазва назначената антиретровирусна терапия. Какъв е шанса бебето да се роди също болно? Когато майката спазва назначената антиретровирусна терапия и препоръките на инфекционистите, няма такава възможност на практика. За последните 3 години, откакто работи с такава група пациенти, при него са се родили 15 деца от инфектирани майки. Нито едно от тях не е носител на ХИВ. Лекарят обаче разказва, че част от пациентките са били гонени от кабинетите на негови колеги гинеколози. Има страх и сред медицинското съсловие. Това е неоспорим факт. Обществото винаги си представя, че това са някакви изпаднали хора. Това са обикновено хора с добри професии, с добро ниво в обществото и изглеждат по абсолютно нормален начин. И какво? Всъщност това, което ми направи впечатление при първата ми среща с такъв пациент, беше, че о, Боже, тя изглежда нормална. Докато бременните жени, инфектирани с ХИВ, имат подкрепа, то много от останалите така наречени рискови групи са оставени сами. 20 години мисията на Анна Любенова е да открива, изследва и помага на ХИВ позитивните от една от най-рисковите групи – венозните зависими. Твърди, че машината е работила добре до 2017, когато международното финансиране, с което се издържат, спряло. Превенция в момента не се предоставя никъде, което е драматично. Особено сред най-уязвимите групи. Анна не изоставила каузата. Откриваме я в Националната пациентска организация, където започнала работа съвсем наскоро. Тук също е полезна с опита си и заедно с колегите си продължава да помага. Но признава, трудно е, когато липсва външна подкрепа. Ако сега в малък град или в някое село човек има съмнение, че има ХИВ, ще трябва да пътува. Няма как в малък град това да се случи. Защото такива услуги просто в момента няма. А колкото по-малко е населеното място, толкова по-големи са страховете на хората. Имам случай, в който в малък град човек беше излезъл с позитивен тест в районната инспекция здравна и след половин час почти целият град знаеше, че той е с ХИВ. За тето тази качулка стои младеж, току-що навършил 18 години. Израсъл без родителите си, а единствената му опора са шепата приятели, които все още има. Преди 4 месеца едва навършил пълнолетие, разбрал, че е носител на ХИВ. Сега, без да има на кой да разкаже, Трендафил, както предпочита да го наричаме, изживява ужаса на диагнозата почти изцяло сам. Първото нещо, което помислих, се беше мечтите ми. Помислих край, викам, умирам. Да, дори опит направих. Това, но всеки ден отивах на моста и се пусках някаква тъжна песен. След няколко месеца на терапия, Трендафил разказва, че вече не е заразен за околните. Вирусът в тялото му няма да го убие. Животът за него продължава, но страхът, че ще бъде отритнат, става все по-голям. Няма смелостта да се разкрие като идола си Иво Димчев, защото твърди, че няма да бъде разбран. Страхува се не само от обиди, но и от саморазправа от онези, които ще го посочат с пръст.
а заради този огромния страх и срам, признава. Спрял да казва и на партньорите в живота си, че е носител на ХИВ. Опитах се да казвам, обаче осъзнавам, че хората вече се дърпат от теб. И някакси се обезмислят, всеки ако се дърпат и някакси не ще останеш сам. С колко партньори си бил без да им кажеш? С двама. Човека срещу теб не би ли трябвало да има право на избор? Да, но той пък има избор да сложи кондом или не. Най-голямата опасност в наши дни обаче не идва дори от момчетата като трендафил, които не предупреждават, но поне се лекуват, категорични са медиците. Проблемът идва от онези скритите случаи, хората, които не знаят, че са носители на ХИВ. Броят им е в пъти по-голям от официално обявените 2000, твърдят вирусолозите, на които се налага да ги лекуват в последствие. Между 8 и 10 хиляди души все още стоят на открити. Днес световно известни актьори, политици, деца живеят с вируса на ХИВ. Част от тях, като Иво Димчев, приемат мисията и разказват. Но символ на всички не са те, а едно момче останало завинаги на 19. Малкият Райан Уайт се заразява с ХИВ в началото на 84-та година, едва навършил 13 години от инфектирана кръв. Точно по това време той е прият в ново училище, в гимназия. Там обаче отказват да го допуснат учителите, учениците, родителите, защото ги е страх. И това дете започва една изключителна битка в името на това да се учи. Посещават го Майкъл Джексън, сър Елтън Джон и още редица световно известни звезди. Без страх му подават ръка във време, когато болните като Райан са напълно отритнати от обществото. Из тяхната благословия обаче, няколко часа преди смъртта си, Райан дава последното си интервю, в което признава. Все още се чувства неразбран. What he knows what it feels like to be all alone.